Да. Потвърдено. Аре, спри, бе, бати, гадния си! Нали знаеш, че сега Виктория може да те изгони от къщата? И продължавай. И продължавам не с мене Скуби-Ду-Вената. Скуби-Ду-Вената. И си намерих прасенце, моя Даш. Аз съм мистер Доги. Не! Стой! Това не е прасето. Ау, бе! Аз бих едно прасето. Ела тук прасчо! Аре, стига да, Вики, аз си го намерих първа. Първи. Ети пържелите. Дай ми. Ети ги. Дай ми ги. Доста са. Колко са? 3. Дали? Аре, аз ще направя някакъв. Аз ще сера. Ще ми сяк. О, намерих си още един Даш. Да е готова, Даш, няма. Не. Ти ще правиш такова. Ти сам направи една камена кирка. Не, направи ми меч, камена кирка, лопата и брадва. За да... Ми да. За да ходя в миньорството да ти изкарам диаманти. Трябва ни и вълна. Ми намери. Няма. Аз правя едно, като преди. Аз тук съм путка. Бия дашите си. И аз стои за малко клипа. Що? И ще спра клипа за малко. Почнам. Как сте, хора? Само за малко искам да си кажем две думички. Какво искаш камено още? Мечи? Да. И не бе всичко. Мутика не се прави. О, две крави! До всичко тия камено, аре, иде. Служи ги в чест. Който нямам. Вики, искаш сега да ти се фукам с нещо, ако тази крава ми даде. Чакай сега. Затвори си очите. Чули? Гледай сега. Ей! Не ме гледай мене, чули? Какво е изненада? Изненада ли ме за мен или за теб? За мен. А подолу какво има? Това какво отдолу, бе, бате? Отдолу има още нещо. What? Я? Бе, защит май. Това да не е верно защита. Не, чакай, моля да сложим нещо. Дай ми са нещата. Това е защото не ми дава бутушки. Стига де! Вики! Помощ, Вики! Аз им само дървени неща. Аби един пясък ли не можеш да щупиш? Това стана. Ето тия неща. Дай ми. Арде, пускай се. Браво. Не изхапената кирка. Няма изхабена. Няма изхабена. Ти имаш две кирки. И какво да те дървена? Не, нямам две кирки. Що две? Защо ходиш мина? А да, ще съм миньор. Само тук двамата сме, няма никой друг. Да, бе. Това се обади Бог. Не, това е един гадняр. На голяма дебела путка. О, си ти. Макар ли ще ти имам жена по килайте? Това казваш за Дил, защото не казваш си ти. Казах си. Някой тук виждам. Виждаш това? Акит. Дай, Печко. Нямам. Бате. Използвай всичко за твоите неща. Сега отивам да намеря, да събера за кол, да се опечем, да си папкаме. Си ти. Го хвачи, ти е влязъл в ход. Да, бе. Ти всеки като кажеш нещо, ти веднага го обръщаш. Айрон. Какво? Да, бе. Къде? Ела. Стой там. Само малко да посъбера за Печко. Ма ти събирай дърво за къща. Чакай малко кол да взема, да ми даде експи. Ти кой левел си? Първи нямам. Поне да видя колко. Ехо.
Колко часа, бе? Затвори, бе. Затвори, бе. Аз съм първи. Не взимай айрона. Не взимам, просто да видя колко има. Къде си? Не знам. Да не си кликнала. Не знам. Някъде съм. Ма се вземе не айрена. Аз се загубих. Аз виждам крафтинг тейбъл. Къде си, бе? Няколко пясъчни. Виждам те. Дай ми кирката, медни ми кирката долу. Я ще... Не, аз ще видя. Не. Колко са? 4. И двамата по две да си направим. Добре, ама аз искам да си взема експата. Ако има. Имаш. Нищо не Къде си, бе? Ти си клекнала, а не си. съм по навърх, съм върх. Махни се сега. Аз се качвам, знаеш. Качвай се. Тук ще има бай айрон, бе. Има и по това. Няма да го открия. Аз не си подказвам да си така. О, аз открих твоя даш. Да, верно. Да. Абе ти затули ме. Не съм? Затури се ме. Оф, да виж, тъй като това е. Помощ. Падна върху теб. Просто го махна. Седнах. Помощ. Аре, дай, качи се нагоре. Мога. Мога. Излезе ли? Ето ме. Тук съм. Побързо, за да мога да затура. Затурай. Тя се кача тук. Сега затури с пяска, за да не стои така да Аз нямам пясък. А какво имаш? Така сега. Печка. Взимай крафтинг да ело. Да се бегам. Що направи печка, бе, Вики? Ама аз скрих място, където ще ходим. Чакай да се опеча пържолки. Аз имам 3 пържолки, защото аз ги открих. Аз имам една. Ти имаш 2. На другата ще сложа другите пържолки. Окей. Аз ще да търся още айрон. Или някаква мина. И кой левел каза, че си? Кой левел каза? Първи. Почти до половина. Къде? Ми от кола. Кой кол? Аз си взех кола. Колко имаш? Овца! Колко имаш? Колко имаш? Един. Другите ги сложих в печката. Овца. Аз имам достатъчно кол. Месце ми даде. Още един надаш. Пати, ние место с такова с нещо. Пати, ти пръсет са много богати. Чай сложи още пръсет. Ела да си вземеш малко пържолки. Аз нямам нужда. Що? Защото не съм гладна. Добре, значи няма да ядеш. О, аз си открих кокошка. Браво. Стамно се. Това е гадно. Знам. Имам ли кол тук? Един кол. Чай сложим още един. Колко имаш? Или нямаш вече? Аз имам 11 колко. Колко? 11. Аз с едни ги сложих в цялата печка за айрон. Но тъп той е нужно само едно. Даже две. Аз скрих не скрих. Чай си направя една кирка. С айрон. И готово. Нямам пръчка. Аз скрих още кол. И я не съм. Вики, стъмва се. Знам, аз съм в мина. Ти къде си? И до крафтинг тейбъл малко дръвче събирам. Аз не знам, аз се загубих. И хора, май това ще бъде за този клип. Не бе, чакай бе, има още. Мен до 11 минути ще ми свършва. Може да си имаш още 10 минути, след това да кажеш чао. Аре, поне да си открием, да си свършим клипа.
Ела. Къде? И защо? Аз не съм взел един айрон. О, 5 айрон. Ела сега аз мога... Така, една кирка Къде съм? и една кирка за тебе, нали? Двама. Нямаме чест. Изгасна всичко. Тук сега трябва да сложа малко. Чай да влизам само аз. Къде си? Не знам. Само аз и ти сме. Кликнало си, не те виждам. Не съм кликнала, далеч съм успана просто. Майла, тук да приключим клипа. Да видим. Че тук идват зомбита. То няма време. Аре, бързо бе, Вики! Идвам. Ще ми свърши. Идвам. 10, 55, 56, 57, 58. Спри го, докато се откриваме. Ще спра докато... И здравейте хора!